И здравейте, в днешното видео ще ви покажа решението на последната задача от Националната олимпиада по математика за 4-ти клас на общинския кръг през проведена 2024 година. Нека да прочетем условието. Ники обича да слуша аудиокниги и си изтеглил приложение за това. Поръчал, че предварително се закупува достъп до приложението за няколко дни. Крайната цена включва такса за ползване, която е една и съща, независимо от броя дни на достъпа. Освен това се заплаща за всеки ден една и съща сума пари. За достъп над 9 дни наведнъж се получава отстъпка, намаление на крайната цена, която е десетинката на крайната цена. Ники си закупил достъп до приложението 3 пъти. Първият път бил 28 ноември 2023 година до 1 декември 2023 година включително и платил 4 лева и 40 стотинки. Вторият път бил от 27 декември 2023 година до 2 януари 2024 година включително пак и платил 6 лева и 20 стотинки. А третият път бил от 26 февруари 2024 година до 8 март 2024 година включително. И в А точка се пита колко дни Ники е имал достъп до приложението във всеки от трите пъти, което е, нали, по точка е сравнително лесна в сравнение с другите две, които са най-де по-трудни. И се иска просто да намерим броя дни на всяка услуга, която Ники е поръчал. Първия път е от 28 ноември 2023 година до 1 декември 2023 година, което трябва просто да съобразим ноември колко дни има, а това именно е 30 дена, т.е. ноември ще е от 28 ноември до 1 декември, което е 28, 29, 30 ноември, 30 ноември и отделно 1 декември, защото пише включително. Тоест, трябва да съберем броя на ноември, което е 3 пъти и декември 1, т.е. общо 4 пъти. Вторият път, когато Ники си поръчал тази услуга, била от 27 декември 2023 година до 2 януари 2024 година включително. Тоест, пак трябва да съобразим декември колко дена има. Ами има 31 дена, т.е. 27, 28, 29, 30 и 31 декември. И отделно 1 и 2 януари, нали, защото пак и 1 и 2 януари включително пише. Тоест това е общо декември дните са ни, както виждаме, 5 и януари 2, т.е. 5 и 2 7. И третия път бил от 26 февруари 2024 година до 8 марта 2024 година, т.е. 26, 27, 28 и 29. Тук важното забравя да спомена е, че през 2024 година тя е високосна година и трябва да се съобрази, че февруари има 29 дена. Т.е. 26, 27, 28 и 29 февруари и отделно до 8 март, т.е. направо ще го напиша 1 до 8 март, защото няма смисъл да го пиша цялото, което, нали, март е ясно, че са 8 дена, защото са от 1 до 8. А февруари са ни 1, 2, 3, 4 дена, т.е. 8 плюс 4, 12 дена. И реално това ни е за Apple точка да намерим тези брой дни на всяка услуга, което ние направихме. В Apple точка се търси колко лева е таксата. Аз както разбирам задачата, разбирам, че всеки ден се плаща, нали, еднаква сума и след края на всяка услуга отделно се плаща таксата, която се включва в тия пари, които са ни дадени. Тоест, ние имаме броя дни, като за всеки ден е еднаква сумата. Така че аз ще означа за един ден ще ни струва хикс стотинки обаче, защото ще ги превръщаме в стотинки, а таксата ще ни е те стотинки. Ще ни бъде защото те е такса, нали? Те стотинки. И от тук може да си направим реално двете уравнения за това, което е 28 ноември 2023 до 1 декември, което има, че е 4 дена, т.е. има 4 по хикс, защото има 4 дена по хикс стотинки, защото, нали, всеки ден е хикс стотинки и отделно таксата, която ще ни е те стотинки, защото си има такса в условието и това е 4 лева 4 стотинки, което лесно му превърне в 440 стотинки. А за вторият път
е бил от 27 декември до 2 януари, което са 7 дена. Да. Тоест 7 хикс плюс Т е 6 лева и 20 стотинки. Не. Да, 6 лева и 20 стотинки, което е 620 стотинки. С което се вижда, че има две уравнения, които много лесно бихме намерили колко е хикса, като просто ги извадим, защото така ще елиминираме тето. Т.е. получаваме, че 7 хикс минус 4 хикс, изваждаме, нали, от долното горното, е 620 стотинки минус 440, откъдето получаваме, че 3 пъти хикс е 180, откъдето хикс е 180 делено на 3, което е 180 делено на 3, което е 60 стотинки. И така намерихме цената за всеки ден. А те ни питат таксата колко е. Може от първото уравнение 4х плюс t просто да заместим х с 60, т.е. 4 по 60 плюс t е 440, нали, стотинки, и t ще ни е 440 минус 4 по 60, което 4 по 60 е 240, което е 200 стотинки. Но те тук питат в левове, което е 2 лева, което е търсения отговор. И сега в подточка е да се намери колко лева и стотинки Ники е платил последния път. Последния път е 12 дена, т.е. ще има отстъпката, която е една десетинка. Т.е. ще има 12 дена по 60 стотинки, плюс 2 лева от таксата, които винаги има, които са реално 200 стотинки, мога ги запишем, което е 12 по 60 е 720, плюс 200 е 920. И сега, нали, както споменах, има отстъпка, в решението пише, т.е. то е една десетинка, т.е. отстъпката ще е 920 делено на отстъпка, ще ни е 920 делено на 10, което е 92 стотинки. И от тук ще извадим просто 920 с 92, което е 10 минус 2 е 8, 11 минус 2 е 9, т.е. 128 стотинки, което питат ни в левови стотинки, което е 8 лева и 28 стотинки, с което решението и на последната задача от общинския кръг по математика е приключил. Ако ви е харесало видеото, може да го харесате и да се абонирате за канала.